Колкото до Пирин, Пирин към днешна дата е последен в таблицата на незавидното 14-то място със скромните 4 спечелени точки от 8 изиграни матча. Място за подобрение определено има, на моменти Пирин загадна, че започва да напива. Едно от първите нападения на Пирин, дори първо като цяло. Маноле в наказателното поле, блестящ шанс за Пирин. 90 секунди след началото, обаче резултата поне за сега е 0-0. А тази топка вече е комфортно в ръцете на Светослав Вуцов. Прощаваш пробив от дясно и в крайна сметка Станислав Манолев. Влезе във взаимодействие с Костов, Брахини, още веднъж Костов. Удар на Костов, Вуцов се намесва. Тасев. Труден стана ъгъл за Тасев, центрирането обаче е добро. Радослав Кирилов, удар на Кирилов, греда. Славия дочака своя шанс и в 33-та минута гредата спасява Петър Петров и Пирин. И всичко тръгна от една неточност при изнасянето. Паса назад. На пръв поглед и докосването на Тасев не беше добро, но пък после центрирането му в наказателното поле много умело намери. Спорен пас в центъра на терена. Пирин успява да открадне топката. Станислав Костов с златен шанс за орлетата. Още веднъж обаче Вуцов отказва да бъде преодолян. Само корнер за Пирин. Е, след грешка при изнасянето пред едната врата преди по-малко от 5 минути. Славия последва лошия пример на Пирин, което пък създаде отлична възможност за състава на Лоран Фини. Агресивността в действията на, ако не бъркам, Орлин Старокин сякаш успя да открадне тази. Не можем да кажем, само съдиите са виновни. Проблемът наистина поне за мен е много, много комплексен. Ето ги удара към вратата над нея. Обещаващо изпълнение на Иван Минчев, но и този изстрел прелита над вратата на Петър Петров. Силата беше на лице, прецизността избяга със съвсем малко. Макдилус нещо заучено с Иван Минчев. Върто обаче неговите намерения са разгадани. Брахими. Трима от Пирин се впускат в атака, трима на двама. Мохамед Брахими. Доста трен превзе Брахими и това трябваше обаче да е паз в ляво. А сам да завърши. Пак ще кажа, това изглеждаше като грешка. Още една неточност. Сега вече Манолев получава своя шанс сам срещу вратаря. А Костов праща топката във вратата. Пирин повежда след една катастрофална грешка в средата на терена от Славия. И този път Манолев нагледно показва какво значи липсата на егоизъм. Буквално подари този гол Станислав Манолев на Станислав Костов, а Пирин повежда в столицата. Трети гол от началото на сезона за Станислав Костов. Но това е гол, за който най-вече ще трябва да благодари на капитана Станислав Манолев. Ужасна неточност, много лоша преценка. И в случая, каквото и да бе опитал Светослав Вуцов, той беше матиран от Станислав Манолев и Станислав Костов. Пирин повежда в столицата срещу Славия. Дори за миг не вдигна главата си Станислав Манолев. Погледна към вратаря, но не му бе необходимо да поглежда към... Така белите търсят незабавния отговор. Минчев с центрирането. Виячки с глава, един на един. Е, незабавно. Не знам дали бяха минали и две минути, а белите успяват да възстановят равенството на стадион Славия. Когато нещата не се получават от игра, едно статично положение все пак спасява Славия. Бързо и Вячки изкупи своята неточност при гола, своето участие в този провал на Славия в защита. Вячки успява да изкупи по възможно най-добрия начин. А тук пък лошата преценка е на Петър Петров. Излизайки по този начин от гол линията, Петров има една единствена опция от гледната точка на вратаря. Тази топка или успяваш да я буксираш, или изобщо не мърдаш от гол линията, защото в моменти като този, всяка грешка и всяка лоша преценка
струва безкрайно скъпо. Просто всеки вратар, който напуска гол линията при така... Виячки. Ще има ли финално нападение за някой от двата отбора? Ето го сигнала. Край на този сблъсък. Пирин с първа точка като гост през този сезон.